съм много знайко. Син на професор Знайко. И съм много умен. Всичко зная. Сега ще ти разкажа за моя роден град София, което означава мъдрост. София е най-големият град в България. Той е разположен в равното Софийско поле, в полите на планината Витоша. Тук е изградена столицата ни. Града живеят повече от 1 500 000 жители. София има 7000 годишна история. Той е един от градовете в Европа с най-древно минало. Неговия девиз е «Расте, но не старее». Столицата е център на българската наука, култура и изкуство. Тук се намират Българската академия на науките, Софийски университет Свети Климент Охридски, Националната художествена галерия, Археологическия музей, Народния театър Иван Вазов, Храм-паметникът Александър Невски, Църквата Света София, Руската църква. София е център и на политически държавен живот. Тук са Народното събрание, Президентството, Министерския съвет. Софиянци обичат своя древен, но млад град. Те могат да пият от минералната и изворна вода, да посещават Националния дворец на културата, Зоологическата градина или площад Славейков, където е най-големият книжен пазар под открито небе. Могат да се разхождат по алеите на многобройните зелени паркове и градини.